Здравейте! Тема в днешното наше ревю е мода на Хайцигар Вити 75 нано. Ще разгледаме и само Вити 75. Вити 75 е един мод, направен от китайския производител Хайцигар с електроника на Еволф. Електроника на Еволф много пъти сме я коментирали, много клипове за нея направена. Сега ще разгледам един готов мод, който е направен с тази електроника. Пристига в една добре направена кутия, в която има инструкция за експлоатацията. Самия мод, това е черния му вариант, и в кутийката има кабел USB към micro USB за зареждане на акумулатора. Така, мода работи с една батерия 18650, която се сара тук отдолу. Изключително компактен мод, който е с, както казах, с електрониката на Еволф DNA75. Китайският производител Хайцигар се е опитал да направи и е направил мод в възможно най-ниската ценова категория с електрониката на DNA. Самата електроника на DNA е достатъчно скъпа, за да направи всеки мод неконкурентно способен, ако може така да се наречем. Хайцигар са постарали да изцедат всичко от това, което остава. А това, което остава, е кутията. Електрониката, цената не може да се промени, тя е такава от производителя, еднаква е за всичките, но има модове, които са по 140, 50, 60 долара и по 190 долара с електроника на DNA. А този мод е на далече по-ниска цена. Просто изцедена е самата кутия. Кутията е с алуминиева гривна. Ето тази гривна, цялата е алуминиева. Има е като резервна част. След което следва, мисля, че е пак алуминиево. В металния вариант е цинкова справ. Тая чорупка, която е тук зарепена. Стоманен конектор, който с помощта на тия двете гнезда, тук и тук, може да се завърти, отвие и да се смени конектора. Въпреки че резбата е неръждаема стомана, тази гривна, въпреки всичко, ако щупим резбата, това нещо, тая гривна е има като резервна част. Така, отдолу е гнездото за слагане на батерията. Гнездото на слагане на батерията се вдига леко, трябва да имате ногти, а не като мен, съвсем без ногти. Вдига се капаче, което е на пружинка, и развиваме долната капачка на батерията. Така. След което слагаме една батерия 18650 с плюса надолу, и да сбъркате, има защита. И обратно монтираме капачката. Както казах, тази автоматично прибираема капачка е удобна за някои неща, но трябва да имате ръконокът да излезе. Така, затягаме и сме готови за експлоатация с батерия 18650. 75 вата мощност. Така. Тук горе, ако забелязвате, има индикатор, който е стандартен за платката DNA, изобщо DNA 75, 200, 250, който може от софтуера Escape да го нагласим, да показва и да индикира каквото искаме. Така, самите манипулации са стандартни за платка DNA, коментиране е много пъти, може да прочетете в блога ми за това, как функционира DNA 200. Това е същата платка като DNA 200. С изключение на това, че тази работи до 75 вата, DNA 200 работи съответно 200 вата. Зареждането е 1 ампер, както при DNA 200. Плюс и минус бутона съответно са тук и тук.
Удобно е, че може да ги натиснете двата за манипулация с двата бутона, направо по средата да натиснете двата бутона едновременно, пусковия бутон и така нататък. Какво е така характерно за този мод? Както казах, проста конструкция. Елементарно изцедена конструкция, за да може да се насладите на удобствата на DNA-75. Модът е мърък. Както забелязвате, минимализиране максимално. Ето един мой мод с DNA-200, няма значение, DNA-75, който е от моето производство. Може да забележите разликите, пратките едни и същи. Както виждате, на Хайцигар мода е по-къс. Рекичко отдолу, съвсем малко и по-голяма част отгоре, заради това, че конектора при мен е тук и това място на мен ми трябва. Тук има ритиев полимерна батерия, а тук съответно акумулатора е по-малък и това нещо е свито по този начин. Така, освен този вариант, забравих да кажа, тук дисплея е доста потънал навътре. Тази голяма разлика и допълнителният ръб, който са сложили тук, както и около бутоните, правят удобно натискането и трудно шупването на дисплея, защото е огромно разстоянието, което е тук оставено. Хем се образува заслон за проникването на светлина директно, хем дисплея е много навътре, което прави много трудно шупването, но разбира се, невъзможна работа няма. Така, това е единият вариант на този мод. VT75 Nano. Сега ще ви покажа и още един вариант. Така, това е вариант черен, има го вариант червен, в тъмнозарен и някакъв тъмножълт цвят, ако не се лъжа. Така, това е VT75 с да го нарека сребристо покритие. Ето как изглежда двата. Просто тук черното покритие е сменено с... Съответно и надписа е черен, тук е червен. На червения вариант надписа е черен отново и така нататък, така нататък. Както ви казах, тази облицовка, да я нарека, тук е направена от цинкова справ, като имитира неръждаема стомана, но съответно знаем, че както при другите модове, няма как да е неръждаема стомана на тази тежина, защото мода без батерията тежи 117 грама. С батерията съответно става повече. Така, варианта за многоцветие е изключително удобен за любителите на всякакви цветове и оцветяваници. Много удобен вариант. Ето сега поставяме една батерия и ще пробваме мода доколко най-ниско съпротивление може да срезе. Дават го 0,15 Ома. Официално Хайцигар не мисля. Така. Настроваме го на 50 вата примерно и се опитваме да сложим изпарител, който е 0,12 Ома.
Ето един изпарител, КС, който е от други мимот. Той е с нагласене, за затягане нагласене, затова няма го завивам до края. Просто ще го нагласа докъдето мога, за да разбера дали работи. На 0,11 ома работи чудесно. Сега ще взема един изпарител Грифин, който е изпарителът, който съм правил с възможно най-низко съпротивление. Тук са 0,03 ома. Това е двоен крептан койл с никел. Изпарителът е 25 мм, тъкмо ще видим дали и как стои. Ето го, идеално пасване на 25 мм. Така, сега да видим на 0,04 ома, обаче му идва твърде малко. Изпарява, но малко. Над 0,05 ома започва да работи. 0,06 може би е най-ниското съпротивление, на което спокойно може да работи мода. Тук просто това съпротивление му идва малко. Опитва се да работи, но на самия ръб. Това означава, че от 0,05 ома, 0,06, както казах, това нещо може да сработи нормално. Така, това разбира се иска допълнителна настройка в софтуера на Escribe, да се нагласи там профила на никела и така нататък и така нататък. Също да се сметне, да се даде на късо тук с специален шунт и да се сметне вътрешното съпротивление, за да може да се изважда за по-точно смятане и така нататък и така нататък. Неща, които съм писал в блога си и в други ревюта. Така, сега, това са двата мода на HiCigar VT75 Nano. Да видим как изглежда VT75 без Nano. Така, това е, пак идва в една голяма, хубава кутия, в която има описание, самия мод, гривна допълнителна и USB кабел. Така, това е мод на HiCigar, който е като VT75 Nano, но тук имаме, да го обърна така, тук имаме батерия не 18650, тук имаме, може да сложи батерия 26650, т.е. по-дебелата батерия. И съответно мода е малко по-голям по размери. Както виждате, задната му част тук е удебелена, за да може да влезе батерията. Отново имаме конектор, който се подменя тая гривна и малко по-добра гривна за отдолу, за която ще поговорим по-късно. Като цяло тук финиша е малко по-матов от този. Една идея по-матов и по-ми харесва, между впрочем, иначе отпред тук са сменили бутоните. Бутоните са един под друг. Не знам как е станало това нещо, защото на платката бутоните са по този начин, един до друг, както са направени и другите ми модове. А тук бутоните са един под друг. Вътре предполагам, че или механично са го решили, или тези бутони са отделно хванати. Както и да е. Така. Чувствително по-дебел мод и по-голям.
заради по-голямата батерия. Електрониката, както казах, е същата. Така, какво имаме тук? Имаме капачка, която този път е с удобно въртене, за разлика от... В смисъл, по-удобно въртене. При наното, за намаляне на размера, както виждате, има разлика в чата, за намаляне на размера тук е много по-малко, много по-ниска капачката. Ето, развивам тая капачка. За да видим разликата в капачките. Ето е разликата в капачките. Може да е малка, но все пак съществува. Спестявали са от, как се казва, от всеки възможен милиметър, за да го докарат на този размер. Така. Капачката е с два вентилационни отвора, много сериозни, тук отляво отдясно, за излизане газовете, както знаем, при късо. А тук вентилационният отвор е само един и е разположен ето тук, настрани малко от ровчето за отвиване. Така, тук има още един детайл, който е интересен. Това е винт за реглаж на батерията. Така, а вътре в самото гнездо има преходник 26650 към 18650. Така, нямам батерия 26650, защото за това ще ползвам тази. Тя е малко по-малка от оригинала. От 26650 имам предвид. Тук някак по-лесно се навива, няма нужда от... Така, ето, завивам до края. Обаче мода не сработва. Това означава, че тук трябва да регулираме и ето мода стартира. Така, още нещо има интересно, което е, не знам по каква причина е сложено, вероятно за някаква бърза защита или нещо от този сорт, или когато го пренасете да искате да го изключите. Впрочем, не е интересна екстрата. Това е един винт, който е тук, който когато го развием, ето, забележете индикацията, тока спира. Тоест, той дава към корпус минуса на батерията. Ето, завивам винта. И мода включва. Интересно нещо. Би могло да се ползва евентуално, когато искаме със сигурност да откачим батерията на мода, а тя да стои вътре, без да отвиваме и завиваме. Интересно решение. Така, другото, което е тук интересно, е гривната. Гривната е се срага в изпарител, който е по-малък. Ето, примерно, тук на 25-цата малко трудно влиза, защото вътрешният диаметър е, сега ще го видим колко е, вътрешният диаметър на тази гривна е 24 мм. Тоест, 25 мм изпарител ще стане без гривна. Ето го. А всички изпарители заради големия мод, които са по-малки от, ето, примерно, един кайфун. Ето един кайфун 4, който е 22 мм. Сараме го и завиваме. В този случай обаче трябва да така, явно трябва да малко да регулираме пина, за да може да прави
контакт. Външният диаметър на тая гривна е 30 мм, колкото е и стената. Удобна е, защото се получава една декорация и един преход от едното към другото, когато слагате някакъв марък изпарител. Но пак казвам, трябва да се регулира пина, защото явно това разстояние тук, тая дебелина, която е съвсем тънка, между прочим, това е 1 мм, предполагам, че 1 мм, явно е на ръба този изпарител с по-къс конектор 570. Така, това бяха краткото ми ревю за модулите на HiCigar N75. Една гама, която е добра като качество, с превъзходния DNA чип вътре и съответно добре като разположена като цена, за да може да си я позволим. Това беше всичко от мен, от Smoking Maniac. До скоро виждане!